Не минай пред мене! Имаш много добре навик да минаваш като някой страна. What? В ушите! В ушенците! А как те оцелих в ушите, като тръгнах зад тебе? О, умирам. Не дей да умираш, аз не, спокойно, I got that covered. Изплотих се. Виж сега, на моя екран идеята, която видях в твоите действия беше, че ти се прибираше и аз започнах да го стрелиш. Мислих, че ще се прибереш още, а не че ще пикнеш. Какво? Ние сме в Active Combat! Ние сме в Active Combat! Как да се прибира? Как да се прибира? Ти се приби! Не, ти ма приби. Няма нищо, good content. Ако бях спрял да стрелям, ще да оцелееш, но аз не спрях. А ти искаш да ми кажеш, че си почнал да ме стреляш и си осъзнал, че ме стреляш и си продължил да стреляш? Аз те убих с втория куршум, който те оцелех. Ако бях спрял след първия, нямаше да умреш.